Кой е виновен за водната криза? Отговорите от бившият министър на околната среда и водите Емил Димитров. Ревизоро, добър вечер и добре дошли. Господин Димитров, кой е виновен? Това, който дава водата. МОСВ няма нито един язовир, но контролира водата в 52 язовира. Това са най-голямите язовири. Там също се общо взето 85 от водния ресурс, който е в държавата. Другите 6500 язовира имат едни незначителни количества. Там са проблемите с диги, с стени, с срутвания, с неподдържане. Но тези 52 язовира са национално значимите. И когато ти тръгнеш да даваш вода от тях, трябва да мислиш не само за тази година, но и за до година. Да имаш визионерство. А безконтролно ли е собствеността на всичките тези язовири? Когато МОСВ дава водата, язовирите са, на няколко ведомства. На няколко ведомства, да. Добре. Примерно има няколко, които са на МРРБ, няколко са на Земеделското министерство, напоителни системи. Имайте предвид, че тези язовири са направени точно за това, за да напояват, чия собственост да са. Има няколко, които са на енергетиката и те са построени с тази цел. Белмекен, Сестрино, те са направени да правят ток. И ето тук сега искам да ви кажа, че всеки ден в България излиза един такъв бюлетин. Покажете на вашето. Моя е заслугата така на времето да го направя. Ако влезете бюлетин води само да напишете и той излиза в МОСВ. Кое е важното в този бюлетин? Тук са дадени в различни цветове. Синьото е питейната вода, зеленото е водата за напояване. Задръжте на камерата, за да се види. Синьото е питейната вода, зеленото е водата за напояване язовирите от тези 52, червеното са енергийните язовири. Защо обаче трябва да бъдат пълни язовирите, тъй като ние преди 3 години оставихме всичките язовири пълни. И не сме ги оставили за да произвеждат ток и да дават на частните ВЕЦ-ове, а за да ги има като национален ресурс. Значи временно трябва да бъдат спрени частните ВЕЦ-ове. И какво стана? Ви разбирам добре. Не. Това, че един язовир ще пусне водата, примерно за питейни цели, тя ще мине през 2 ВЕЦ-а, както е на София, водата не се губи. Тя отива в пречиствателната станция и идва в София. Това, че вода се дава да се полива някое поле и на стената има ВЕЦ и ще мине да направи ток, тя водата минава, прави ток и продължава. Но тогава, когато ти си направил един ВЕЦ и почва да работи язовира само за да работи твоя ВЕЦ, а не да събира водата за напояване или за пиене, тогава проблема след 1-2 години излиза. Първата година даваха вода, имаше дъжд. Втората година даваха вода, имаше дъжд. И тая година язовирите празни. Защото никой не ги пълни, а напротив, само всичко, което идваше, заминаваше за ток. Така че ВЕЦ-овете трябва при определено ниво да се спрат, но и трябва да се знае, че язовирите не съществуват за да работят ВЕЦ-овете, а съществуват за да има за земеделие, за поливане, за питейно битови цели и те са приоритет даже. Защо не се прави това, което давате като успешна формула? Защото се засягат частни интереси. Да, разбира се. Разбира се, намира трима професори, тъй като тая година ще има много дъжд, така че ми пускайте от сега, а не после да прелея язовира, давайте вода. Темата, чии са тези ВЕЦ-ове на олигарси са, партийни така, фигури много големи, винаги ходят и искат вода. Аз лично ги бях спрял, защото просто трябваше да има. Сега ще ви обясня другото нещо, защото е важно за гражданите. Защо трябва язовирите да са пълни, максимално пълни? Защото повърхностните водоизточници, цялото ни ВИК в страната всъщност, тук е сондаж, там е извор, там е някакъв водосбор малък, събират в камери, пресъхват. Падат нивата надолу, помпите изгарят и тези повърхностни водоизточници, освен че са и замърсени, но пресъхват. Рано или късно, но по-скоро рано, отколкото късно, ние ще се закачим към тези язовири и няма да са само тук 7-8 синьо, а може би половината ще станат синьо, за да взимат вода. Така е, примерно язовир Тича. Той е направен за земеделски цели. Да полива, обаче когато Шумен остава без вода, водопровод и целият Шумен, Търговище, Велики Преслав, отиват към един земеделски язовир. И на много места мога да избера, да не губя на хората времето, но ние рано или късно ще почнем и от тези язовири да взимаме вода с пречиствателни станции, за да могат хората да имат вода. И те трябва да са пълни. А не да си гледаш частния интерес и да го даваш за ВЕЦ-ове. Какво се случва? Държавата гледа частния интерес. Така се получава последните 3 години. И стигаме до такава водна криза, каквато и сега, сме виждали. Когато дойде водната криза, за да няма виновни, казваме, че примерно
световния климат, международното положение е виновно. Няма такова нещо. Защо в София? Не, че няма не е криза? Валяло достатъчно. Защо в София няма криза? Тази година нямаше ли валежи? Имаше валежи. Но проблемът е друг. Тези, които всички сега, за да излезат от ситуацията и казват, че те не са виновни, не са давали вода за ток, а то това може да се провери. И точно да се види че колко. Че са давали вода за ток. Той вече нали продава тока, после и си взима пари срещу него. Той има документи. То се вижда колко вода е минала през този вец през годините. Но тези, които сега твърдат, че за всичко е виновно климата, нали, сухото време, сушата. Е, лъжали. Само след една година ще забравят какво са казали. Защото, примерно, ако за Камчия сега дойде вода и има, до година и спасат годината, ще е добре. Камчия ти трябва 100 милиона годишно, за да може Черноморе, цялото Черноморе да има вода. Когато ти си на 50 милиона, е ясно, че имаш за половин година. Когато виждаш, че ти намалява водата, трябва от тази година да правиш икономия, т.е. Варна да не получава от Камчия всичката вода, да се взима, тя има и друго място. Бургас няма откъде. За да спестиш 20-30 милиона и тези 50, които имаш, да ги направиш 80, дай Боже да има и дъжд и да спасиш годината. Тоест, щом знаеш, че има суша още тази година от януари месец, трябваше да въведеш график за икономии. Бургас няма откъде, ще взима от язовира, но Варна има къде. Тя има карстови извори. Достатъчно много. Може да има по-скъпа вода, да се вземе там, за да можеш да спасиш Бургас. Разбира се, ако дойде дъжд, всичко ще бъде забравено. Но ама не може ли да се надяваме да дойде дъжд? Ами и до това сега да е винаги политика. Така се надяват. Примерно, аз съм имал случай, до декември месец язовира има за 8 месеца вода и изведнъж януари месец преля. Това е хубаво. Дедо Боже се смили над бургазлии. Но, когато беше с Бургас проблема, тогава намерихме едно много добро решение. Не крия, че това е моя идея. Скъсаха се да ме нападат за това нещо. До Бургас има два язовира, които са неизползваеми. Като ви казвам, неизползваеми, никой за нищо не ги ползва. Развъжда си риба там някакъв частник. Но тези язовири, един е 15 милиона, другия е 45 милиона. Тези 60 милиона вода в тези два язовира с две помпени станции и една пречествателна са едногодишното потребление на Бургас. Тоест, приемете, че ние имаме 2 години суши, 3 години суши, икономисмен. В един момент язовир Камчия няма толкова вода за цяла година. Включваш тези два язовира и Бургас една година без изобщо да взима Камчия. Защо не са включени тези два язовира? Бяха включени, дадоха се пари. Кой ги изключи? Купиха се тръбите, сложиха се, стената се ремонтира на язовир Порой, язовира Хелой. И дойде правителството 2022 година промяната и замразиха всичко. Ако следващата година няма това вода... Това пак ли заради частния интерес? А има ли такъв риск да няма вода по Черноморието? И значи, да не отиде и сезона? Я ми кажете, ще вали ли тази година зимата или не? Е, кой на, може да ви каже? На такава база ли се взимат решенията? На такава база. И затова аз като толкова казвам, несериозно. Аз нямам телефон с дедо Боже да ми каже, ще пусне ли дъжд или няма. И затова почвам икономите от януари месеца за следващата година да има. А те в момента твърдат, че е суша. В момента твърдат, че има световна криза, нали, най-вече в България. А до година, като ги попитат, ако няма вода. Вие като знаехте миналата година ето ваше изказване, вие сте твърдяли, че това нещо съществува. Що не правихте икономии? Защо изпразнахте язовирите за вецовете? Защото и водата през вецовете за тока ще се види. Сега временно може ли да се спрат вецовете? Късне. А вецовете нямат значение вече. Тя водата мина. Е тогава сега какво може да се направи? Ами затова ви казвам, че като сега ако някъде има пожар, ще откараш там полицаи, военни и доброволци. Нали? То е, по турско росто е било Ангария, после е било Ленински съботници, сега е доброволци. Елате да свършите работата на държавата. Няма лошо, нека да се... Тук не могат скофите да пълнат, защото няма откъде. Тук чакаш дъжд и да се събере. Основната роля на един язовир сега да се молим, е да регулира годишния отток. Когато има вода, я събираш и когато после няма, ти пускаш оттам. А не всичко, което дойде да го пуснеш през веца и после викаш, ми топа имаше суша, той някак си нещо язовир стана празен. Така че ще има големи проблеми. И с язовир Копринка, и с язовир Жачево. Ще да ви питам за Копринка. Мъртвата риба, какво да правим с мъртвата риба? А тя като умре, като зарази целия язовир, после като го пуснеш по реката, какво правим? Това питам. Ами добре, знаете ли колко е трудно, когато до обед идват рибарите и викат, не изпускай водата, че рибата ще умре? След обед идват зърнарите и викат, дай ни вода за напояване, защото слънчогледа ще умре. Нали? И след това се нарежда веца и вика, бе, дай пуснете тая вода, че този месец малко пари сме изкарали за ток. И всички ти идват само при тебе да се сърдат. Ти кажеш, разберете се земеделците помежду си. Не. Трябва някой да е виновен, ще дигаме стачки, ще правим зулуми. Така че
с язовир Копринка, там цялата вода, вместо да отиде в следващия язовир Жребчево, защото представете си има една река, Тунджа, дълга е. И те са направили язовир там, Копринка, бившия Георги Димитров. Само, че той е само 140 милиона, не може по-голям, полето е малко. 140. Но те на 40 км след това са направили един 400 милиона. И от този каквото има излишно по реката си, Рио ти е в следващия. Само, че то не върви. Пускат го за Стара Загора за ток. И сега, една година стомна за вода, втора година стомна за вода, дано сега не се получи. Не случайно видях, че една от политическите сили, нали, най-голямата, която се управлява, каза, че това им е приоритет номер едно. А това трябваше да е приоритет и на служебния кабинет. Да прави икономии и да събира вода, защото ако правилен ли е подхода сега на ГЕРБ? Защото за ГЕРБ говорите. Не исках да го споменам, да не излезе, че правя реклама. Правилен е подхода, защото без вода няма нищо. А вие разберете, че ако сега не започнеш нещо да правиш, до година вече ще е късно. До година и на месец, ако не вали, дай Боже да вали, ако не вали, какво значение има ние, какво ще си говориме? Просто няма да има вода. И там е целият проблем, че Южното Черноморие, примерно Бургас, то има само един източник, Камчия. Докато Северното Черноморие има три възможности. И затова, когато даваш вода, не ти им дай единствената възможност, другите ги ограничи. И това значи битки. Всички депутати от Варна да взикат, защо ни караш от друга дета, вода ще ни е по-скъпа, хората ще се сърдат. И скачат ти по главата от сутрин до вечер. И ти отиш и кажеш, няма тоя месец на вас толкова, на вас толкова. И те седат пред кабинета ти. Перник язовира, като беше празен, да го напълна, съм спрял две деривации. На Владая водата сме спряли реката и Палакарията. Знаете ли, като дойдат 4-5 села и викат, искаме си водата. А ти кажеш, трябва да напълнеш, защото цял град няма. Така че е много трудно. Ние напълнихме язовирите и нещо, което е много интересно. Щело да има нов координационен център. Ми, че аз направих и Борисов дойде и го откри в МОСВ такъв център. С 4 зали, с 120 монитора, с компютри. Какво стана с този център? Същия ден, в който иде новото правителство, го спряха. Същия ден. Компютърните връзки, камерите, всичко спряха и до ден днешен не работи. И сега излизате и казват, ние сме направили 4 министри, ми ще направим един координационен център. Ми той имаше, нямаше нужда да го разрушават. И да го използват, направете го по-добър. Сложете още язовири, сложете защитени зони, а не да разрушаваш нещо, което е готово. Готово, при това не беше с бюджетни средства. А напоителни системи? Казахте преди малко за напоителни системи. Така, напоителни системи. Това е една болна тема, господин Димитров. Болна тема от министри, които не разбират, земеделски министри, които за да угодат на своите си браншове, винаги им обещават вода, ама не дават пари за ремонт на системите. И най-лесното, за да не даваме ние пари, не мога ли нещо, ако мога да разрешиме да се копат едни кладенци, сондажи, хората да се взимат от там вода. Ама това, че на останалите ще им пресъхнат кладенците, друг да му мисли. Пари за земеделците сами ще си копат, само да им разрешиме кой къде иска да си копа. Извинявайте, но повърхностната вода е тая, която сме замърсили, която имаме. Подземната вода е водата на нашите деца, на нашето бъдеще. Не може така да я пилеем и да я раздаваме. А всеки земеделски министър, за да се хареса, вика, моята идея е толкова се напоява да стане три пъти повече, ти кажеш, а язовирите ти в какво състояние са? Първо са празни, после половината се губи още по трасето, по реките, по каналите. Не, това не го интересува. Важното е да обещае, да вика, много съм, мисля за вас непрекъснато. И затова, като излезе сега земеделски министър, както и да се казва, и почва да говори за сондажи, ти е абсолютно ясно, че не става за нищо и че само лъже хората. Защото няма как да се разреши да вземеш водата на останалите. Но ако се дадат пари за поливане за тези канали, ще е добре. Колко пари са необходими? Когато аз бях министър, казвам свое лице, за да е ясно, направих проект да има център, в който да може всичките води в България, на ВИК сектора, на енергийния сектор, на язовирите, да излизат данните, да знаем какво се случва. В момента, в който иде следващото правителство, реши, че този проект Европа няма нужда да го прави, ние някога ще си го направим с наши средства. Не направиха новия проект и закриха нашия координационен център. Колко струва този? С една едничка цел, той струваше 1-2 милиона. Това беше нищо пари. Нищо пари. Но те дори това, което беше вече направено и не го унищожиха, за да не се разбере кой на къде, каква вода. Пак дава. Заради интереси го закриха. Това ли ни казвате? Само заради интереси. Да няма яснота коя река какво прави, кой язовир какво прави. И затова казвам, ако искате да това гледате. Когато язовира прелива, се интересувате от общия обем. Когато ви интересува дали действително има вода, гледате полезния обем. Те ги има и двете. Полезния е без тинята, камъните, утайките.
действително водата, която я има. И ще ви дам пример с две кофи. Две кофи 10 литра. И двете преливат в случая. В едната има 10 литра вода, в другата има само 5, защото половината са утайки. Това е полезният обем. Едната е 10 литра, другата също, но полезният обем е само 5, защото другата са утайки. Просто да гледат тази графа. Системно по медиите пускат. От общи обеми имаме толкова, не е толкова страшно положението. Когато няма вода, се гледа полезният обем. Истинската вода съществува ли? А когато има много вода и прелива, гледаш полезният обем, кога ще ти прелее язовира. Господин Димитров, водопреносната мрежа? Много е зле, много остаряла. Това не го знаем от днес. Да, не го знаем, но не се инвестират пари за... Защо? Добре, защо... Нали е приоритет на не едно и две правителства? На кой? 4 години само го чуваме на... и даже в предизборните платформи. Аз четвърта година почва. А да, за предизборни платформи аз съм чул. Това е на всяка една партия. Понеже питахте за земеделците. Няма земеделски министър, който да не дава справки. Преди 10 ноември, по времето на комунизма, сме напоявали еди колко си. А сега, нали, язовирите са същите, ама ние напояваме по-малко. Моята цел, еди клас. Каква цел, като не си оправил каналите? Финални думи. А знаете ли друго нещо? Че водата, която преди 10 ноември се е харчила за напояване, се харчи същата и сега. Но няма да напояване, защото всичко са загуби. Така че, ако там не си дадат пари да си ремонтират системата, ще продължават да нямат вода и да правят стачки и да не правят стачки. А то разнобой, до обед реват ребарите, справо, след обед реват зърнарите и те справо, после слънчогледа, после това накрая вика бе, дайте на всички, но ако може да остане в язовира, не остава. Но 3 години се точи за вецове. Това не трябваше да се случва, но да си му носят кръста те, които са го правили. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Извода е такъв. Заради частни интереси хората страдат. Очакваме ви отново. Ако някой си направи труда да провери чия собственост са тези вецове, ще види от кои партии са, до кои политически кръгове ще са, се види на кой са съветници. Чедър. А вие знаете ли? Кой? Вие знаете ли? Нали всеки ден идваха да реват за вода. Благодаря ви. И до нови срещи. Емил Димитров пред Деня Тунер. Сега следват реклами. А вие останете с нас.